А сега чичкай. Готово. И така, дами и господа, много пишлемета правят грешка, когато тренират. Това е прав щанга за бицепс. Сгъваш, трябва да сгъвате правилно. Ама много пишлемета ми се правят на вази, като почнат цаката така, те, ко правят. Джагът мангъс, прави се така, така полека, амплитуда на бицепса. Така, до отказ и така, постоянно, докато се напомпи мускула правилно. И след това, помпите бицепса отседнали на скок, от стол може или от поставка някаква, каквато искате, така. Не така, това не е правилно.